организатори, присъстващи, състезатели. Искам да ви кажа, че за нас като агенция е огромно удоволствие и чест да сме спонсори на това събитие. Аз лично съм тренирал при немалко тук от присъстващите и всеки един е оказал своето влияние върху това как да бъде изграден като личност. Пожелавам ви на всички да се забавлявате много днес. Както каза моят треньор, който е тук от присъстващите, карате до не ни учи как да печелим, учи ни как да губим по-добре. Така че забавлявайте се и се надявам всяка една битка да бъде възможност за растеж на всички вас и благодаря ви отново.